Здравейте с поредното, кое подред предаване, тъй като ние броим тук. Не се прави, много добре знаеш, 14-то подред. Предаване, приятелките, здравейте и от мен. Днес определено ще бъде много нестандартно предаване, ще се храним през цялото време, ще хапваме, обаче и тук има и нещо за мене, как съм казал, ще видиш малко. Ще видиш малко по-късно. Това е подарък за Дени. Защо? Аз много обичам да й правя подаръци в ефир. Тя ме попита защо. Ами така обичам да парадирам с нашето приятелство. И то пред нашите зрители. Шегувам се, разбира се. Подаръкът е тематичен. А защо нестандартно предаване? Тук нашия бар плод днес сме го превърнали в една своеобразна кухня. Изнесена кухня. Кой ще готви обаче в тази кухня е загадката. И няма да ви разкриваме все още. Няма ли? Няма, разбира се. Добре, нека тогава да кажем какво друго ще видите в предаването. През изминалата седмица Искрен Пецов беше в нашия град на като част от клубно турне. Избрахме много нестандартен начин да се срещнем с него в едно студио. Една репетиционна, като разбира се кой по-подходящ да вземе интервюто от човека, който работи в това студио. Наско Василев, ще видите това малко по-късно. Кой е Наско Василев е въпросът? Това е съпругът на моята колежка и приятелка Дени Колева. Защо не са в еднакви фамилиите, се сещам аз сега да попитам? Крайно време беше да попиташ. Чудех се кога в ефир ще ме попиташ защо. Добре, ако искаш да ме отговориш после. И? Да, какво още? Ще видите и втората част от интервюто ни с психоаналитика Светлана Петрова. Основният ни гост е много интересна личност, млад и вече много успял. Със сигурност доста интересен човек. Какво пропускаме? Пропускаме, че разбира се пак ще има йога с Айди Цонева. Да, този път няма да дишаме, но упражненията са интересни. Ще бъде... Аз съм забравила какво сме снимали, но със сигурност йогата е нещо, което не релаксира. И пропускаме разговора с доцент Светослава Иванова от Шуменския университет, с която ще си говорим за патогените в храните, ще си говорим за консервантите, етата, парабените и всичко това, което притеснява повечето от нас. Да разкриваме ли тайната, защото тук вече... Аз предлагам да разкрием кой е при нас през миналото предаване. Видяхме репортаж с негово участие и сега той е тук. Асен Анев е наш гост, който ще готви наживо през цялото предаване, а ние ще се храним. Здравей, Асенчо! Здравей, добре дошъл! Дами! Как се чувстваш нашето студио? Чувствам се доста прекрасно. Все едно съм си вкъщи. Ми ти си изнесъл половината кухня, си я донесъл, така че се едно си във вас. Казвай сега какъв е плана, какво ще готвим. Тук си ни донесъл обаче нещо готово. Да, това е моят подарък за вас. Би трябвало да бъде супата от тиква, но е от тиквички, понеже нямаме в Шумен тиква, по-точно нямаше на пазара или в някакви други големи магазини. Ние е сезона в момента. Нещо такова. Ние крем супа от тиква опитахме, да. Сега пък крем супа от тиквички, така че... Мисля, че тази е по-добра другата. Така ли? Да. Направо съм ми е доста любов, но доста е прясна. Преди 10 минути съм ви приготвил. Чудесно. А какво друго ще ни приготвиш? Ами днес ви приготвя един класически тартар. Тартар от сьомга и лимонов дресинг, крем от авокадо. Супер леки, доста вкусни неща. Надявам се да ви харесат. Тук сме примъкнали половината помощно оборудване от студиото. Всички маси налични тук са. Дени, искаш ли вече да отворим подарък? Да. Заповядай. Благодаря. Много е тематичен подарък, както казах. Асен, виждам, че се е подготвил. Знаех, че ти няма да имаш такава готовност. Затова... Тарам! Хайде по-бързо. Докато Дени се отваря подарък. Има и за мен, разбира се, в тази кутийка. Какво си мислиш? И на тези прекрасни дрехи от Джули не можем да не сложим по една престилка. Ще помагаме, нали? Разбира се. Ще помагаме ли? Ще ми бъдете асистенти. Ще асистирате. Така. Аз вкъщи, когато готвя, никога не слагам престилка. А е хубаво, май. Чудесно. Как ми ходи на рока. Да започваме? Ми да започваме. Хайде. Какво правим? Ние започваме да едем крем супа, а ти ще готвиш. Да, ви си хъпнете първо, аз да се подготвя тук нещата. Само съм си ги подготвил, просто да ги довърша. И вече после ще презентирам и ще ви говоря за доста така вкусни неща и хубави. Така че,
Бон апети. Това е мащерка? Да, това е мащерка. Мащерка кротони крем супа от тиквички. Казвай ни само какво правиш в момента. В момента реже лайн. Аз не виждам тук изпод масата, трябва да залягам. Може би ни да тръгнем. Изтежаме сока на лайма. Така. Защо лайма, не лимони? Значи ще добавим и лимон. Ще направим нещо така доста свежо и леко. Това е за лимоновия дресинг. Става доста така свеж. Кажи ни малко за периода си на обучение в професионалната гимназия по облекло, хранене и химични технологии. Когато ви бяхме на гости, аз казах, че съжалявам, че не съм учила там, защото освен докато уча, можех и да си похапвам. Да. Какво наистина успя да научиш там и добра ли е школата на бившия ТОХ? Хапай, Дени, хапай! Ами, първо искам да благодаря на учителите си, които ми разрешиха и ми позволиха да направя този семинар в ТОХа. Подкрепиха ме супер така добре. Те ни спонсорираха с продукти и инвентар. Идеята беше на семинара да покажем на децата. И аз съм дете, но просто така съм свикнал да говоря. Идеята ни беше да им покажем какъв е истински и реалния живот след като завърши училище. Защото аз когато учех там, нямах възможността да ходя толкова често на училище. Бях малко така кълпазани. Не го отричам. Но ходи да работя във Варна. Общо взето във Варна съм се научил да готвя. Докато учеше? Да. Ходих там начерно да работя, за да си скарам някакви финансови пари, така малка. Да кажем колко броя авокадо? В момента с малко ще ви приготвя крем от авокадо. 3 броя. Към него се прибавя лимон, малко масло, сол и това е. Лимон го прибавяме, защото да не почернява авокадото. Значи ще почернее, но нищо няма да прилича. Тоест какво можем да комбинираме този крем от авокадо? Предимно с рибния ястия, защото крем от авокадо няма толкова... Има семпъл вкус, така го нарека. Искаш ли да ни разкриеш рецептата за крем супата от тиквички, докато си приготвяш? А тия чашки само да попитам за какво са. Това са шокчетата за лимонови дресинг, ще видите. Аз така мога да използвам една салфетка, нали? Никакви, дай. А ние нищо не правим, аз така се чувствам неудобната, точно като на гости. Не се храним. Хайде да ни кажеш рецептата, докато рецептата приготвяш. Рецептата е същата като за тиквата. Тиквичката и тиквата са две еднакви неща. Два еднакви зеленчук продукт. А каква е рецептата за крем супата от тиква? Защото ние предния път така ние казахме. Ще се донесе една чашка вода. Благодаря ти. Спиваш. Много си мила. Заповядай. Ами и каква е рецептата? Значи той има супер много различни рецепти за тиква. Една от рецептите е да... Сега аз така ще направя. Какво правиш? Ще си сипя сокчето. Някъде. Където мисля, че ще бъде така добре. Добре. Ето тази купичка. Така, после? После? Така, искахте да знаете рецептата за тиквата. Отклонихме се от темата. Между другото, авокадото, чула, че авокадото се чиста с лъжица, може и с нож. Аз ще ви покажа с лъжица. Ето, вкарвате така лъжицата долу. Така правите. Изкарвате авокадото. Ето. Малко се обирате от кората. Малко ще изцапате, ама то в кухнята да не изцапаш. Ако не се изцапаш, значи нищо не се направи. Така. Започнахме ли да казваме рецептата за крем супата от тиквата? Ти, между другото, умишлено си криеш май рецептата. Не, не крия рецепти, ами общо взето слага, сваря с тиквата.
кашата отделно. С това се сварява в 1 литър мляко. Прибавя се малко куркума, индийско оръхче, сол. Можете примерно малко бял пипер, така за аромат. В принцип се прави, просто запържва тиквата, по-точно се карамелизира. Карамелизира се тиквата. Добавяте сладки червени картофи. Прибавя се лук. Как се карамелизира тиквата? Аха, това е заобщо не от предния път. Слушай, мислих, вариш тиквата, слагаш сметана, сол, пасираш си готово. Това си е по-нашински си. Между другото, съвета с сметаната проработи, успях да се сгъстя в кремсовата. Тя сметаната придава повече плътност, а за да се сгъсти, като добавите масло, прибавите студено масло на купчета. И след това, когато го прибавите това масло в самата супа, когато го прибавите... Само да кажа нещо за... Човека на пулта, как режисьора на пулт. Да. Има цяла тенджера там и при вас, така че не ми прави забележка да не ям. Сипвайте си и вие, там е цялата тенджера. Се не донесъл за целият екип. Можеш да сипиш и на гостите. Ех, че сме хубави в тия пръстилки, ама. Да. В принцип, аз работя в момента без ръкавици, което не е правилно. Но просто забравяй да си купя и се извинявам за зрителите. Да, в цялата суматоха забравихме и ръкавиците. Да. Между другото и аз готвя без ръкавици. Между другото, и аз готвя без ръкавици. Тук сигурно трябва да поставим въпроса. Има ли домакиня, която готви с ръкавици? Сигурно. Има по-така хора, които ги гнусат, примерно, да пипат разни неща. Не знам. И какво правиш сега от тук нататък? Сега от тук нататък ще пасирам авокадото. Ще го превърна в крем, като прибавя малко масло и сол и малко лимон. По-точно лимонов сок. След това ще почна да ви приготвям другите неща. Тартар от сянгата и тартар. Аз предлагам... предлагам да оставим Асен да пасира и да направи останалите неща, а ние да се прехвърлим да видим какво се случи в студиото на Наско и интервюто на Искрен Петя. Ох, така, като кажеш студиото на Наско, ще кажеш, ти си отделен човек, сякаш нямаш никакво участие в това студио, да си го кажем направо във вашето студио. Искам да похваля съпругата моята приятелка Дени, Наско. Той за първи път взе интервю и то от нея, от кого да е, Искрен Пецов. И беше безапелационен. Справи се невероятно. Получи похвала и от самите гости. Звука, който чувате тук е от Асен, който продължава да се приготвя, не се притеснява и все пак сме в кухнята на Асен. Главно няма да останем, да. Днес студиото на 6 ви е всъщност кухнята на Асен, а ние сме на гости. Да, ние сме на гости. И да кажем също, че освен Искрен Пецов, с него в Шумен беше и дуетната му половинка Веско Зарлиев. Е сега тук, ако ми беше сценария, щях да се сети. И Таня Димитрова от X-Factor. Таня Димитрова от X-Factor. За турнето им в България, вижте в следващия репортаж.